Колеги, дали имаме връзка с централата на България без цензура? Почерпи съседите, ще им дадеш по една бутилка вино и по едни шоколадови бомбони, ще дойда с бяла тариза сутринта и ще гласувам. Вечерта, каквото Савия покаже. Народа реши тази вечер да съм тук пред вас и да си говорим. Те ме мотивираха, дадаха ми кураж и най-вече ме стегнаха да си проявя характера в тези тежки условия, когато месеци наред за мен не можеше да се чуе една добра дума никъде, аз да продължа да вярвам, че може да доведем нашата кауза до успешен край. Набързо за политическия план и да давам думата на колегите и вече вашите въпроси. Държавата е в тежка ситуация. Днес наистина много хора се превърнаха в политически трупове. В това число и господин Орешарски. Миналата година казах, че протестите срещу Пеевски могат да доведат до успех само ако се появи нова политическа сила. Ето е тази политическа сила. Ясно е, че България без цензура и нашите партньори вече сме непреодолим фактор в политиката. И е ясно, че ще трябва да се върви към разрешаване на този политически пъзел. С днешна дата този политически пъзел изглежда така. Има една партия победител, ГЕРБ. Между другото няма да се посрама и въобще не ми е срамно да кажа поздравявам ГЕРБ, избирателите на ГЕРБ и Борисов за успеха, който постигнаха. Като давам дължимото, че този успех се постигна благодарение на пълното безхаберие на БСП и ДПС. На тези хора почти подарих властта на тепсия, те се провалиха. Нито разследвания, нито проверки, нито социална политика. Излъгаха хората за всяко едно нещо в социалната сфера. Знаете за какво става въпрос. Плосък данък, данък лихва, доходи, пенсии. Провала на господин Станишев е категоричен, заслужен и безалтернативен. Разбира се, Местан винаги би могъл да танцува на трупа на своя политически партньор. Искаме четирите партии, които показахме, че ни има на тези избори, да седнем. Тук се обръщаме към господин Росен Плевнелиев, защото парламента вече не може да бъде място на дебат. Там ни няма, пък имаме зад нас стоят няколко стотин хиляди човек. Искаме да седнем, да направим план за излизане от кризата, за предсрочни парламентарни избори, за служебно правителство, което да бъде определено от нашите четири партии, както и министър-председателя, в консенсус, да бъде подкрепено от президентската институция от Плевнелиев и да отиваме на едни избори следващите 2-3 месеца. Народа няма да се успокои, ако нещата стоят по този начин. Нова зима в управление Орешарски Местан Станишев е авантюра за България. Ако вместо Орешарски там застане Борисов и ГЕРБ, същата работа. Нашата сила е голяма и не може да стои извън парламента. Също така трябва да изработим национален консенсус. Какви приоритети трябва да има следващото правителство на България? И за мен на първо място това е социалната политика. Разберете, тази държава, толкова бедна, с толкова беден народ, е опасна и за себе си, и за Европейския съюз. Деца, възрастни, млади хора, безработни, са зарязани буквално да оцеляват и те не знаят по какъв начин и аз не мога да ви кажа. Аз съм с тези хора всеки ден, положението е страшно. Това е нашия план, надявам се да бъде прият. Ние сме отворени за диалог. Ние сме формация, която залага естествено и драматично дори на европейското бъдеще на България. Защо драматично? Защото ако не бяхме ние, а ние сме европейци, центристи, сега на наше място щяха да бъдат Мари Люпен, Грило и тъй нататък и тъй нататък. Видяхте какво стана в цяла Европа. Единствената нова сила и нова партия тук е нашата. И в момента европейците са готови да ни приемат, защото България не се посрами да вкара руски националисти в Европарламента, какъвто лупинг накрая направи блаженно почившия господин Сидоров, и други хора, които
фашисти, които имаше също в тази кампания и хора, които бяха с откровено фашистски разбиране. Ние искаме България да бъде уважавана в Европа и нашия глас да се чува. Но сме европейци и центристи. Готови на обединителен подход, който да даде възможност всеки български гражданин да се чувства добре представен в управлението на държавата. И последно, темата за еврокомисаря. Ние юли месец трябва да излучим Европейска комисия. Не е безразлично кой ще е европейски комисар на България. Господин Станишев и господин Орешарски нямат право да излучват европейски комисар. Тук трябва да бъде чута думата и на ГЕРБ, и на Борисов, но и на ББЦ, и на ВМРО, и на Гергьовден, и на земеделците, и на Бареков. Друг вариант няма. Ако има друг вариант, нека някой да го съобщи на нацията тази вечер. Давам думата сега на господин Джамбаски, който е втори в листата, след което сме готови на всякакви въпроси да отговаряме. Здравейте от мен, добра вечер. Аз също ще се присъединя към... Ще се присъединя към благодарностите и уважението на хората, които положиха страшно много усилия и от нашата организация, от организацията на нашите партньори, от България без цензура, от Земеделски народен съюз, от Гергьовден, тези избори да се случат. Беше доста дълъг, труден месец и половина. Резултатите са такива, каквито са. Ако ни питате дали сме доволни, дали ги обявяваме за победа, аз лично не бих обявил победа. Да, разбира се, има успех. Той трябва да бъде развиван. Но за победа във време, в което има стотици хиляди отчаяни и бедни и гладни хора, не може да се говори. Просто не е нормално. Така че ние говорим за това, че сме постигнали успех и трябва да го развиваме. Това, което също така бих искал да споделя с вас е следното. Нито една от другите организации, които се самоопределяха като патриотични или родолюбиви или националистически, дори не се доближи до бариерата, в която да вкара български представител в Европейския парламент. Коалицията България без цензура, ВМРО, ЗНС и Гергьовден ще бъде единствения представител на тези българи, които смятат себе си, определят себе си като родолюбци, патриоти или казано по друг начин политически националисти. Гласът на тези хора, нашата кауза, нашите идеи ще бъдат представлявани от нас. Резултатът е красноречив. Очевидно поведението на другите два политически субекта, които се самоопределят по този начин, е било оценено от българските граждани по начина, по който виждате като резултат. И още нещо друго, което е изключително важно за нас. Ако, разбира се, ние никога не казваме, преди сме видели резултата, ако сме осъществили тези два мандата, оценявайки преференциите, които трябва да бъдат преброени, ако ние реализираме този втори мандат, можем спокойно да кажем, че не само българите в България имат свой представител в Европейския парламент. И тук е времето да се обърне и да поздравя всички българи в Охрид, в Битоля, в Скопие, Гергелия, които днеска гласуваха в Република Македония, където нашата коалиция е първа политическа сила и убедително печели тези избори. И ние ще представляваме интересите на тези българи, за съжаление, от темата Република Македония, в Европейския парламент. По същия начин бих се обърнал към нашите народници в Цариброд, в Враня, в Босилеград. Знаете, че на Република Сърбия предстои разговор за европейско членство. Знаете, нашето дългогодишно задължение да помагаме на тези хора и да поставим въпроса за техните политически права пред Република Сърбия. Така че в бъдещият разговор за каквото и да било присъединяване на европейско сътрудничество, тези разговори ще минават през нашата позиция на убедени български патриоти. Следващото нещо, което е редно да бъде споменато и споделено. Българското родолюбие очевидно се връща към корените, очевидно се връща към разумния, градивен, съзидателен и образован български национализъм. Не към театрални изпълнения, не към кръшмански изпълнения, не към разговори на руски,
на турски или на други езици. Ние се определяме себе си като български патриоти и затова говорим на български език. Не сме русофили, не сме русофоби. Много често ни питат в кое политическо семейство ще ходим на Запад. Казвали сме нееднократно. Ние имаме едно семейство и то е нашето. Всеки от нас има своето семейство. Но най-близко до нашите ценности, защото тези избори бяха избори за ценности също така, най-близко до това, което ние разбираме като ценност, стоят може би консерваторите в Великобритания. Това са хората, с които бихме водили разговори, с които ще направим постъпки за разговори, защото техните разбирания за политика, за запазване на националната държава, за Европа на отечествата, а не за федерация, за семейство съставено от мъж и жена, а не от хора, които се определят всеки ден по някакъв различен начин. Това си техна работа, ама не е нещо, което ние бяхме изповядвали като ценност. Това е политическата група, която според нас е най-близка до нашите политически разбирания. Още веднъж ще кажа, ние не определяме днешния ден като победа. Определяме го първа стъпка, определяме го като задължение, като задача, която трябва да изпълним и която трябва да свършим, за да оправдаем доверието на тези хора, които ни подкрепиха. С това завършвам. Аз само да добавя, понеже тук станах нещо като завеждаш международен отдел, имаме поздравления тази вечер от Европейската народна партия, от консерваторите и от либералите. Има време, даже имахме днеска няколко разговора, живот и здраве, тези дни ще вземем решение на къде да се насочим. Ще търсим най-доброто за България, най-близкото до нашите виждания, до нашите ценности. Но със сигурност, тук на тази маса няма желаещи да влизат в коалиция с Сергей Станишев. Нали, колеги, тук като гледам? Да. Някой с господин Пенски на едно място да му се седи. И тук не виждаме такива хора. Така че не са много опциите, които са пред нас. Давайте с въпросите, колеги. Да, нека Гергьовден да кажат няколко думи и сме готови. Извинявам, че така променя, може би... Нямаше сценариите. Сценария на пресконференция, но все пак няколко думи на нашия прочит на днешните събития от Гергьовден. Първо, което категорично според нас стана ясно е, че управляващата коалиция в България претърпя пълен крах на тези избори. По-малко от една четвърта от хората, които са гласували днес, а те са много малко, са подкрепили управляващите три партии. БСП, ДПС и Атака, което според нас е ярък знак, че трябва да се бори максимално бързо към избори. Второ, аз няма да съм толкова скромен, колкото колегата Джамбаски преди мен. Аз категорично считам, че днешният резултат на тази млада коалиция с млади лидери, с много енергия и много висок резултат. Ние успяхме да се сработиме за по-малко от 4 месеца. При положение, че една от формациите, водещата формация в България без цензор, е абсолютно нова формация. При нас до последно имаше тежки организационни проблеми, технически, защото част от нашите симпатизанти, по-скоро на България без цензор, са хора без политически опит, без организационен опит, но успяхме всички тези хора да се справят много добре и аз им благодаря за неимоверния труд, който положиха за тези по-малко от 3 месеца организация. Третия извод, който ние си направихме, с който според мен също е много знаков, е, че за пореден път България, особено на тези избори, всъщност спечели контролирания вод. Спечели контролирания вод, защото много е ниска активността и много от нашите сънародници тази тенденция ще продължава, докато нашите сънародници не разберат, че трябва да гласуват масово. Дори и на евроизбори, дори и по време на балове, дори и по време на празници, защото просто това начина да участваш в управлението. Все още не е измислен по-добър начин. И в заключение искам да поздравя всички избрани 17 евродепутата, макар че техните имена все още не се знаят на всички. Защото в крайна сметка до днес ние бяхме воюващи лагери, но в крайна сметка от утре те ще представляват България. И аз се надявам много следващи 17 евродепутата до следващия Европарламент да се различават много, ако не като имена и като поведение, то поне като поведение от тези досега. И много мечтая за деня, в който няма български евродепутат да напада друг евродепутат пак от България, без значение каква е темата. Имаме си достатъчно тук място на българския парламент и българските медии да се нападаме, да се обиждаме, ако трябва. Но пред Европа би трябвало да бъдем единни. Благодаря ви.
К2 имах въпрос. Първо К2 ще те изпреда. Бъдето се разигра на територията на Малка България. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов победи за 11, който са президента на ПСК Мишев и очевидно става любимеца на Европейската народна партия. След всичките ви нападки към господин Борисов, има ли шанс в името на националния интерес, в името на България, да се помирите с Бойко Борисов? И също така в името на това да влезнете в групата на Европейската народна партия, тъй като това очевидно е печеливши от Бойко. Печелив ще се оказа в България, предвид некадърността и безхаберието на господин Станишев. За мен то отдавна трябваше да си ходи, не го разбра, пада в плен на някакви семейни обвързаности, някой явно го помпи. Видяхте каква безобразна кампания направи БСП. Безобразна. Те с тази кампания, която превърна Станишев в мъж, вдигна рейтинга на Борисов. Той пускаше някакви боксьори, извинете, аз го казах и при Ива, то се едно част да се прави на балерина. То не става така. Това беше абсолютно грешен ход от негова страна и господин Борисов заслужено спечели. Той нищо не направи. Нищо не направи, спечели изборите. Имаме тежки разговори с ГЕРБ от тук насетне. Един от тези разговори е за закон на чисти ръце. Те трябва да го подкрепят. Като искат промяна в парламента, да го подкрепят. Второ, аз смятам, че дневният ред на ГЕРБ до голяма степен се разминава с дневния ред на моите избиратели, на нашите избиратели, и то е в социалната политика, която държавата трябва да води. Има хора, които гласуват за господин Борисов, но ако трябва да сме честни, четирите партии днес взехме твърде малко гласове. Твърде малко. 2 милиона българи са гласували днес за 4 партии и за още 4-5 каруци, които обраха вота на хората. Но аз съм готов на диалог. Ето казвам ви, готов съм на диалог и на разговор на принципни теми и на принципна основа. Без задкулисни игри, оговорки, за които вие медиите не знаете. Ако ще присъствате вие на тези разговори, под светлините на прожекторите, аз съм готов. Ето първата тема е как ще излезем от кризата. Искаме ли предсрочни избори, как да ги постигнем и какво служебно правителство, защото сега ако на господин Борисов му е изгодно да назначат пак Марин Райков за министър-председател с половината група на господин Плевнелев от президентството, за мен това не е добрия вариант, както и за хората на тази маса. Аз съм ги поставил вече и господин Каракачанов иска да каже. Вижте, айде нека да не се лъжим. Никой не е спечелил тези избори. Тези избори българския народ показва, че гласува против тази мафия, която го управлява 25 години. Какво е спечелил Борисов и защо кого? При 30% избирателна активност, ГЕРБ има 30%. Това са 10% от избирателите. Нека да спреме с тези игрички на дребно, защото за тези игрички 25 години сме на този хал. Истината е проста. Българите гласуваха на тези избори, макар ненавиждайки политиката, политиците и всички, които се наричат политици, гласуваха за една формация. Макар и само 230 000 гласа. Тази формация е коалицията ДПС, ВМРО, ЗНС и ГЕРБ. Това бяха хората, които повярваха в това, че има алтернатива, повярваха в идеите, които някои от които господин Бареков лансира за чисти ръце, другите, които говорихме заедно с ГЕРБ и с другите за демографската криза. Ние бяхме единствените, сега задаваха днеска тъпи въпроси, аз ще бъда малко по-радикален, макар че разбрахме да бъдем обрани. След резултатите, аз видях някои от ваши колеги, които бяха пошторяли от гняв. Може би и от завист, или техен колега е влязъл в политика. Това малко е грозно. Е, това е хала, това всъщност хала, на който се намираме точно заради това. И почваме сега. Гледах и изказването на господин Борисов. Нищо конструктивно като идея, какво ще се прави. Подигравки към Станишев, към този, към онзи. Ето за това, госпожа, на този хал. 25 години бъде не са самодоволни хубавци, печелят 10-12% от целия вод България и казва, че са спечелили за 15%. И какво от това? Питам аз. Какво печели българския народ? Печели най-висока смъртност, най-ниска раждаемост, най-ниски доходи. Това ли е победата на този или онзи? И затова ние казваме. В нашата кампания ние говорихме за центризъм, не толкова като някаква идеология, а като центризъм за събиране на различни идеи в обща полза. Говорихме и за патриотизъм. И затова ние успяхме да убедиме
тези 11-12% избиратели да гласуват за нещо, въпреки цялото им омраза и отвращение към всички. От тук нататък, логиката е проста. Ако политиците, които за тази вечер отново самодоволно се изпукат колко са спечелили, или пък други се крият и не казват защо са загубили, не седнат една маса, той господин Бареков го разви, не седнат една маса и не кажат, господа, нормално ли е българина да живее с 300 лева заплата? Нормално ли е възрастните хора да мрат от липса на нормално здравеопазване? Нормално ли е за децата в България да няма лекарства? Нормално ли е да сме най-изчезваща нация в света? Вие да чухте в тази кампания някой да говори за това, вие да чухте тази предизборен нож, някой победител или загубили е, да каже, ние спечелихме и сега ще се опитаме да решим демографската криза. Или пък загубили е да каже, загубихме, защото предадохме българите, които гласуваха за нас. Почва да си обясняват и общи приказки. Е, това е проблем. Както беше казано вече, ние сме склонни да разговаряме с всеки, който седне на нас и е готов да обсъждаме не колко е добър на бокс, дигане на тежести или на футбол, шахи, не знам какво друго, и тенис, а е готов да обсъжда проблемите с демографията, доходите на хората, здравеопазването, образованието, въобще бъдещето на българската нация. Всичко друго са празни приказки, вятър и мъгла. Давайте. Естествено, че стои като опция, аз не съм го крил. Зад мен има в листа много достойни хора. Господин Йончев, като го пропуснем, който е български депутат, ще трябва да свърши тук работа в парламента. Имаме Рада Куджабашева, Евелина Йосифова, Дани Колева, Хари Гарабидян, сериозни хора, на които вярвам. За сега обаче ще остана в Европарламента в рамките на тези два пленарни дни, които ми се полагат всяка седмица. Последните 2-3 години аз почти не съм почивал, така че нямам проблем с това. Дайте по-скоро да се захващаме за работа. Тук на тази маса са държавници. Тук няма някой, който да не му пука за държавата. Така повече не може, хората днеска го казаха. И го казаха не гласувалите за нас, ами тези, които още не излезаха да гласуват. 70% от хората. Дайте да видим, те са в момента между отвъдното и... Плюс това те знаете, там и да спечелят едно место, ще пратят някой от тях в Европарламент и всичко приключи. Това тяхното беше, какво да ви кажа, днеска ме поздрави един от ключовите фактори на СДС и аз му казах, нямаш време, давай да сядаме да говорим. И се разбрахме друг седмица да почваме вече някакви разговори. Това, което стана с тях, просто е една агония. Давам думата сега на... Добре, ето на вас първо и след това отиваме към колежката. Сега да не каже някой, че давам умишлено на монитор и телеграф, дори не познавам колежката, само да ви кажа. Понеже казахте, че са необходими предсрочни парламентарни избори в месеци, искам да питам, има механизми ще допустим? С разговори, госпожице, няма друг механизъм. Протестите се изчерпаха, не свършиха работа. Няма партия, която в момента да има основания да прави протести. Днеска чувам, че господин Асен Генов стягал протест, че избрали Бареков за евродепутат. Откачена работа, няма какво друго да кажа. Сега давам първо думата на колежката от БНТ. Отново ли сте вече? Не знам. Аз съм ви канял на времето, убите ви, като бях, щехте да ми ставате партньор. Сега и двамата си сменихме плод. Господин Бареков, каква е политическата ви стратегия за предстоящия вот на недоверие сега, тази седмица? Как ще гласуват депутатите, вашите? И още един въпрос. Ще успеете ли да изпълните всичките си предизборни обещания? Тези обещания не бяха предизборни, почвам отзад напред, а бяха обещания за стратегия за управление на България, когато аз имам властта. Как да ги изпълня сега с този вот? Как да ги изпълня? По какъв начин? Да отида да се помоля на строителя на магистрали, да отпусне пари за майките и за децата. Българският народ е отвратен от политиците. Той сега трябва да разбере следното. Ако иска стратегията нашата, не моята личната, нашата стратегия, защото тя е писана от Рада, от Светлин, в една част от Росен и т.н. в друга от мен, да гласува за нас. Затова искам избори през октомври. На мене, честно казвам, не ми достигна време. Аз не можах да се видя с всички хора.
където минах и си видях с хората, обърнах вот. Ето, вие не вярвахте, че залите били пълни, ма с какви хора били пълни, ма имало ли е кебабчета, нямаше кебабчета. Имаше духовна храна в тези зали. Колкото зали дойдоха, толкова хора гласувах. Хората са обезверени. И какъв беше първия въпрос, извинявам се. Какво ще правим с вота на недоверие? Какво да правим? Това правителство трябва да си ходи. Ми ще гласуваме, естествено. Как няма да гласуваме? Господин Йончев, вие друго мнение ли имате? Ето давам думата на нашия народен представител. Не, аз искам да повторя само това, което казва за цяла седмица, след като беше внесен вота на недоверие, че той ще се състои на 25. Днес, неделя. И той се състоя. Ако съберете негласувалите заедно с тези, които гласуваха срещу сегашното управление, се получава едно огромно мнозинство, което иска ново управление. И това е абсолютно задължаващо. Ние сме поели този ангажимент, ще го изпълним до край. По-важното е какво предстои след това и ние ще настояваме именно за това, което каза господин Бареков, за разговори, за среща на основните политически сили, да се разберем кога ще бъдат следващите избори, какъв ще е състава на новото правителство, служебния правителство и да вървим към решаване на проблемите на България преди да не застигне зимата и преди да не застигне новия бюджетен период. Една огромна задача, която очевидно не е по силите на някой, на едно мнозинство, което се укрепи от 10% от тези и по-малко.